Що е то? Народно читалище Жар, 2002, град Казанлък. Създадено е през 2002 година, но като дейност съществува още от 1990 година. Тъй като всички формации, които и до сега съществуват, те са създадени в далечната 1990 година. Като форми за български фолклор, нещо, което ние като читалище, създадено по-късно, искаме да се знае, че читалище Жар е с фолклорна насоченост единствено и само за запазване на българския корен и за съхранение на предаденото от нашите баби и дядовци. Тук сме се събрали основно екипа, който работи, т.е. двигателите на читалище Жар. Казвам се Тодорка Петкова и съм председател от 2002 година на Народно читалище Жар, 2002. Доена в танцовото изкуство хореографа Петър Белчев, преподавателя по изобразително изкуство госпожа Катя Зографова и двамата млади хореографи, които спечелиха своите работни места в читалище Жар по проект на Министерство на културата и те са нашите допълнения. Мартин Петков, хореограф-педагог и Диана Петкова, хореограф-педагог. Читалище Жар няма администрация, има само художествени ръководители, хореографи и творци. Това е хубавото, с което се гордеем. Тук сме се събрали, защото сме в навечерието на един голям празник, който читалище Жар е организирал преди 17 години. Тъпан бие, хороси вие е национално надиграване, в което участват хиляди хороигралци от цялата страна. По-късно, преди 9 години, се роди идеята под надслов «Деца играят българско хоро» националното детско надиграване за Ръчица. Тоест, за Ръчица всички заедно трябва да покажем и да разкажем как българското народно хоро обединява, как във времето е било мястото, където са се вричили младите в любов, там, където хората са намирали време и място да разтушат душите, да се заредят за новата седмица, за новия ден, който предстои след неделното хоро. По-късни години това хоро е потъмняло, то се е изчезнало, защото е нямало потребност. В миналите години хорото е станало сценично произведение и така хорото беше забравено до 2001 година, когато ние създадахме клуб за народни хора, по-късно наречено Жар. Гордеем се с това, че сме първите, че сме хората, които всячески се стараем да продължим нашите традиции. Защото народ без корен и без повод да бъде полят този корен, няма как да съществува. И така тъпан бие хоро се вие на Мегдана в Казанлък на 25 май до момента 1200 участника. Самото надиграване е отворено и може и в самия ден, ако е решил някой да дойде да потанцува, е добре дошъл да се регистрира като хореигралец или както му всяка душа може да дойде да потанцува заедно с нас. Детското надиграване за Ръчица е в 11 часа на Мегдана, площад Севтополис, в град Казанлък и от 16 часа започва шествието на хороигралците по буливарда 23-ти пехотен шипчески полк или Батенберг. Така че има лъчови, където преценят самите хороигралци, могат да се включат в това празнично шествие. Тъй като
цялата община, всички хотели са пълни и това е нашия капацитет. Около 1500 човека може да побере нашата леглова база. Това ограничава изключително много самото мероприятие, но въпреки това хората са откликнали и са добре дошли в нашия гостоприемен и Слънчев Казълнък. Ако има нещо да ме питате. Защо ги наричате хороигралци? Защото играят българско хоро. Може да се кажат и хоротропковци, защото хорото, нали, като подход към него, се казва, че се тропа. Има си такова движение, така че може да се каже и хоротропковци, може и хороигралци, танцьори. Вече самата дума е за тези, които играят на сцена. Там е задължителен, как да ви го кажа, за да ме разберете, танцьора вече е по-стилизиран, по-точен и там грешки не могат да се допускат. Докато в българското хоро, когато е на Мегдана, там душата е свободна и всеки показва своята индивидуалност. Докато в сценичната работа е строго определена от хореографите, които казват и така. Аз мога да отговоря на този въпрос, тъй като освен, че съм хореограф в Народно читалище Жара, аз съм балет майстор в Общинския ансамбъл в Загоре, град Стара Загора. Хореографците са хората, които играят наистина на Мегдана, а професионалните танцори са професионални танцори, които в началото на демокрацията се наричаха артист-балетисти. Да. Всички балетисти, всички професионални танцори, насочени с народни танци, бяха, така се вориха по класификатор, артист-балетист. В по-късни години, вече в днешно време, по трудова характеристика се водим само танцори. И хорото в сечение на времето се е качило на сцената и придобива друга форма. Една кадрилна форма, класическа форма, заимствана от балета. И хорото, нашето българското хоро, почти изчезва на сцената. И стават едни хореографски постановки, сюити и така нататък, които са в кадрилна форма. Или кадрилната форма значи квадрат. Ползват се геометрични вече фигури. А хорото всички знаем, че е във формата на полумесец, на дъга. Полукръг. Полукръг, нали? А вече качено... Да. Хореографите в началото на 70-80 години на миналия век, те качват хорото на сцената и го превръщат в сюити и танци. Добре. Значи само да обещим 17-то издание на Тъпънбие и 9-то на Зарачица. Да. Зарачица, първите издания на Зарачица бяха част от голямото надиграване. Така се роди идеята, тъй като много колеги подаваха деца за възрастни надиграването за Тъпанбие. И понеже това се случваше, те ни насочиха и така се роди идеята да направим национално детско надиграване. В годините много дечица участваха. Идват предимно деца от паралелки, от школи, което е много хубаво. Знаете, че много трудно се танцува българското хоро. Някои казват, покажете тук една ръченичка. Аз искам на тези, които ме преканват да им покажа, да им го покажа и както те изискват от децата от раз, децата да заиграят една ръченичка. Първо аз никога не използвам умалителните ръченичка, хорце, защото за мен това е неуважение към нашия фолклор. Казва се ръченица и съответно българско хоро. Така че тук Катя може да разкаже за ателието. Освен че са изобразително изкуство, те участваха и в такива
национални конкурси, където имаше фолклорен мотив, което е също допълва дейността на ателието, допълва основната дейност, фолклорната насоченост на нашето читалище. Катя? Ние вече тази година честваме 20 години тега по Стрецът. Стартирахме с една изложба Усмихнати 20. И всички други неща, които ще правим до края на годината, ще са по това мото. Едни прекрасни деца рисуват, печелят награди, участват в конкурси. За сега обаче имаме една сериозна подготовка за изпитите, защото след месец са изпитите в художествената гимназия. И има прекрасни деца, нищо, че сме 8 школи в Казанлък, има за всяка школа. Те децата сами си избират при кого да се отидат и зимно се харесват. Да. Просто ние с Катя Зографова се допълваме. Тя години наред изработваше и изработва сувенирите за национално надиграване Тъпанбие. Емблема са всички неща, които сме подарили. И ако се влезе на един колега в залата и се погледне полицата, те са идвали 10 години на национално надиграване Тъпанбие и имат 10 различни сувенири. Все едно ще са били на 10 надигравани. Това е запазената марка на нашето надиграване. Винаги, всяка година, сувенирите са различни. И те носят своя дух. Сега няма да ви казвам за тази година, защото трябва да е изненада, но ние тази година посвещаваме национално надиграване Тъпанбие Хороси Вие на розата и на това, че тя е нашия символ, на розовото масло, което ние искаме да защитим по всякакъв начин и да се знае, че България и българското розово масло са водещи в света. И никога, когато е ставало въпрос за българската роза, винаги съм казвала, че тя е казанлъшка, защото аз като танцорка от 68 година, от 1968 година, аз съм знаела и още знам, че розата е казанлъшка. Защото казанлъшката долина или околие започва от Калофер до Твърдица. Това всичкото е нашата долина. Така че тази година посвещаваме и ще поднесем своите изненади към колегите и ще ги насочим точно в тази насока. Към нашата световно известна българска маслодайна роза. Така че предстоящите всички събития, които читалище Жар е добре да насочи към своята публика, са свързани точно с това международни участия, лагер подготовки, защото децата трябва да ходят на национални лагер подготовки, където играят други подобни на тях. И така се получава една симбиоза между различни деца от различни етнографски области, различни градове, различна възраст. И мога да кажа, че голям успех. Ние всяка година водим децата на такива национални лагер школи, както изобразителното изкуство и фолклора. Това е много добре за развитието на нашите деца. Те трябва да се учат на българщина и на това да показват и да се гордеят, че са българи. Възрастните ни танцори, възрастни като стаж, нали, в танцовото изкуство, те пък ходят на повече изяви извън Казанлък. Сега, преди няколко дни, играха в Национален дворец на културата един мащабен голям концерт, в който ние, като представители на автентичното, на изворното, на традиционното хоро, показахме началото на хорото. Как е било създадено, какво се е играело на Мегдан. Тази негова форма ние не я развалихме и няма да я развалим. Просто трябва да я показваме такава, каквато е. Така че, мога ли повече за това? Се спомена за извън казанлъшката сцена. Аз мога да разкажа. Както казахме,
госпожа Зографова с децата и тя ходи на лагер школи, на много конкурси, което е страхотно, че нейната школа и ателие Пастроцвет е навсякъде, където се е появило, винаги прибира първите места, обира. Нали, главно първо, второ, нали, винаги е в челото. Както и нашите деца към читалище Жар, които са фолклорен ансамбъл Павленци, преди няколко седмици бяхме в Стара Загора на един много престижен конкурс, Орфеево изворче. Там също децата завоюваха първо място в своята категория. А за концерта, който беше в НДК, в Националния дворец на културата, беше организиран от Фондация Българи и Асоциация на хореографите в България. Нещо мащабно не беше. На 11 май се проведе концерта и събитието, спектакъла на празника на светите братя Кирил и Методий. Сега на 24 май в 20 часа по телевизия BG+, ще бъде излъчен спектакъла. В спектакъла участваха над 40 колектива от цялата страна с близо 1500 участника от 4 годишна възраст до 64. Името на спектакъла беше Шуменската гара в чест на 100 годишнината от основаването на Шуменската гара и цялото действие в спектакъла се развиваше на Шуменската гара. Ние като състав и колектив участваме в едната от картините, която беше точно пристигането на опълченците от войната. Пристигат ранени, почват да ги лекуват и ние се появяваме вече, когато имаше една емблематична реплика, която беше знак за нас: Одрин падна, Одрин падна, и навлизат абсолютно всички, цялото население на град Шумен и се радват, защото вече сме, Одрин е паднал и започва общо веселие. Организацията беше страхотна в София. Концертът беше под патронажа на шуменския кмет на община Шумен. Както казах, ще се представя сега по телевизията в следващите дни, на 24 май. Също така мога да кажа, че сме подготвили лятото лагер школа на децата на Шкорпиловци, където с един колектив заедно от Благоевград имаме така съвместни проекти, които ще осъществим началото на края на тази календарна година, началото на следващата година. Подготвим нещо, което така ще е на размени начала. Също искаме да се дали така да... Много сме радостни от факта, че миналата година на празника на фестивала на Розата в Казанлък едни снимки на Пенко Скримов, който спечели с снимка на нашите деца, на казанлъшките деца, спечели конкурс на National Geographic в категория хора. Също така участвахме с децата в благотворителни концерти тази година. Друго, което сега ни предстоят, и други участия, събития през лятото. Заминаваме с клуба за автентичен фолклор в международен фестивал в Флоренция, Италия, края на юли, началото на август. Веднага след завръщането ни от Флоренция, заминаваме, както казах, на лагер школа обучителна с колегите от Благоевград. Пиринска китка се казва състава. Благоевград. Миналата година завоювахме на Копривщица фестивала за
автентичен фолклор, златен медал с групата за автентичен фолклор. И под егидата на госпожа Да. Йотова. И бяхме миналата година поканени да участваме на 75 годишнината от създаването на българското училище в Братислава, Словакия, под патронажа на вице-президента на Република България. Госпожа Йотова. Там ходихме заедно с малките танцори на Народно читалище Жар, заедно и с ателие Пастроцвет. Колко деца имате там? Децата? Да, колко са? Децата са ни... От възраст. Ние сме в момента ни една група, която е от най-малкото дете е първи клас, най-голямото е 12-ти клас. Колко са? Като бройка? Да. Ами около 30 деца имаме. Характерното за читалище Жар е, че не възрастта определя това, кой може или не може. Защото тези млади хореографи, които са при нас, те започнаха да танцуват едва на 5 години. И то на сцена. Така че това, че те са били малки, не ги правеше, не даваше повод да ги оставим и да изчакаме да станат по-големи, за да стигнат всички останали, които бяха доста по-големи. Така че хубавото е при нас, че има такава точна преемственост. Малките искат да стигнат големите. И го постигат, да ви кажа. Хубаво е. И затова при танцорите не трябва да се говори за възраст като години, а като стаж. Има деца, които играят от 5 годишна възраст и играят до, като се помнят. Има такива, които минават определен набор и като станат на 18 години, примерно, и приключва тяхната танцова кариера. Така че в общи линии читалище Жар е нещо, което трябва да се усети. Ако искате да пеете или да рисувате, да танцувате, ако искате даже и да се почувствате част от тракийското на наследство, ние правим и точно такъв вид туризъм за тези, които искат да преживеят нашето тракийско наследство, тъй като от проект ние имаме прекрасни облекла тракийски, които с удоволствие сме обличали всички туристи, които са пожелали. Национално надиграване Тъпанбие сме имали прекрасна колекция, изложена, която всички с такова удоволствие обличат и се пренасят в нашето минало, в нашите традиции, които са запазени. И сега е хубаво, освен за хоро да си говорим, да си говорим и за траки. Така че и това прави читалище Жар. Винаги сме искали да бъдем новатори, винаги сме искали да представим град Казанлък като нещо, което другите го нямат. И наистина досега мисля, че се е получавало. И розоберите, когато организираме, ние са по-различни, по друг начин. Вижте, розобера е трудов процес, както казваше доктор Костозарев. Това не е танцова композиция, която трябва да бъде представена. Това е нещо, което, плитайки традицията, трудовия процес, трябва да го разбере този, който идва в долината. Знаете, това е най-трудният труд, който е само ръчен. И не може това нещо те да ни го разберат. Не може само да гледаме една танцова композиция, която в случая те ни преживяват. Трябва да... Градината е нещо, което води туриста според нас в тази долина. Така че винаги сме се старали точно това да покажем. Различно, но придържайки се към
автентичното, както и всичко, което съм правила, нали, и като нематериално богатство, което имам и в Казанлък, в етнографския комплекс. Показвала съм и съм разказвала точно за това, какво като традиция е запазено в нашия град. И е хубаво, нали, на всички туристи да се показва първо това и всичко останало, нали, вече развито и причупено през погледа на другия, който започва да твори или да създава даден ритуал или танцова композиция. Да. Да. Къде са участниците? Къде са? Участниците са от цялата страна. Има София, Бургас, Тутракан. Има много от селата, които, знаете ли, за първи път чувам като имена. Не мога да ги цитирам в нещо от рода на Чарда. Нови пазар е другото. Има от Пловдив, Асеновград, Първомай. Своги. Още от самодейци, не от бани някакви. Не, това са танцови клубове или групи, хороигралци, точно така. Едната от групите е смесена, имат и певческа, но те играят, казва се, хорона песен и така че са добре дошли всички, които имат в основата си танцовия фолклор, могат да покажат, да го доразвият. Но основно, нали, тъпан бие, хоросивия и заръчица, деца играят българско хоро. Това е под надслов, така че е хубаво да се придържат към нашето основно ядро, което сме създали и искаме да го запазим. Тъпан бие хоросе вие започва в 16 часа с дефиле. И после навлизат на Мегдана и започва същинското национално надиграване. А какъв е приблизителният брой на съставите, които ще включат? До тук са 34, тъй като в самия ден може. Има някои състави, изявяват желание да играят самостоятелно и после в комбинация, нали, заедно с друг състав, защото има такива, които ръководителите са едни и същи. И е хубаво да има, както и при нас, от извора в цел Овощник, нали, са част от Жар, но те са си от цел Овощник. И те ще се изявяват отделно и така е редно. Те живеят в това селище, те носят своя, как да кажа, корен и затова е хубаво те да си показват това, което могат. Но винаги са добре дошли в ансамбъл Жар, защото ансамбъл Жар, това е пък всичко обединено, деца, възрастни в едно, както и в Националния дворец на културата, там се изявяваха всички под шапката на ансамбъл Жар. Така че, вижте, автентичната група, която представя читалището на Копривщица, това са хора, подбрани от само себе си. Те носят българския фолклор и там наистина е мястото, където трябва те да се покажат. Но те същевременно това играят и по-обработени неща, което им дава пък право, нали, да се водят и като клуб Жар. Защото едното няма нищо общо с другото. Това, което е изворното хоро, традиционното хоро е едно. А това, което сега много колеги си позволяват да казват да се развличаме, не знам какво развлекателно виждат в това, но все пак това да танцуваш българско хоро ти освобождава. Може би това имат предвид, като казват думата развлекателно. За мен не е точно така, но това е въпрос на усещане. И кой където и както се припознава, така да се изразява и така да показва какво чувства. Има ли други местни групи, които участват в тази година на Тиграва? Само в детското има. Вижте, може би
ще се регистрира в самия ден. Както в други години, идват и аз ги виждам, нали? Те питат, могат ли да се включат. Разбира се, всички са добре дошли. Все пак, аз не знам кои групи имате предвид. Не ви, добре, аз попитах по друг повод, ама чакам нали да кажете за това. По повод това, което се случи последните две седмици. Тъй като бях в чужбина, всички знаете. Между приятелите на фолклора... Да, ами аз не ги познавам. Така че... Аз ще отговоря. Публикации в интернет пространството, читалище Жар не желая да коментира и да влиза в някакви, да, дори да се нарича обяснителни режими. Живеем в свободна държава, в свободен свят, всеки може да пише и да казва каквото желая. Няма тези неща, които са писани, хубави, лоши, живота продължава. Ние работим за Казанлък. И цял живот сме работили за град Казанлък. Няма година, в която ние да сме отказали да участваме в което е и да било общинско мероприятие. Имаме хора, нямаме хора, болни, здрави, винаги сме се отзовавали. Защото за нас това е един дълг, който ние живеем в този град, плащаме данъци, работим в него, работим с хората и с децата на град Казанлък и ние сме длъжни морално и професионално да се отзоваваме на всяка една покана от община Казанлък за всяко едно събитие. Нека хората, който както иска да си пише, да си говори, има право, няма лошо. Ние... Иначе ще питам. Да? Да. Приемам. Мисъл, живеем в свободна държава, всеки има мнение. Така. Обаче в този смисъл не очаквахте ли, защото в общи линии така беше доста насилена атаката, някакъв вид провокация или да се опитат да ви саботират част от проявата, защото ме дала един, нали? Пак казвам, като искат, каквото искат да правят. Няма никакъв проблем. Ние не го правим това надиграване или тези празници, които организираме ние, фестивали и всичко, не го правим за да чакаме някой да дойде да напровокира или да похвали даже. Или да чакаме някой да дойде да напотупа по рамото да каже браво, страхотни сте. Ние го правим, защото трябва и защото имаме огромното желание и потребност. Има, общината е осигурила за нашето надиграване охрана в лицето на МВР, на полицията. Да заповядат, аз лично ги каня. Всички, които... Да се надиграват, бе, дали надиграват. Да, да заповядат, абсолютно няма никакъв проблем. Да дойдат, има надиграването, има част, която е с публиката, нека да заповядат. Миналата година лично на мен ми се обади едно момче, Пловдив, в деня, може да дойдем да поиграем хоро на фестивал. Аз казах, да, заповядайте. Чухме, идвам. И дойдоха, наистина дойдоха. И играха без да са участници в... да са подали заявка за... Регистрация, за да. Участие. Тази провокация така, срещу националното надиграване, тъпън би... И нали, читалище Жар няма да влизаме в каквито и да било конфронтации и обяснителни режими,
за този, за тези писания в социалното пространство. Ние се радваме, че сме забелязани от хората. Щом 2-3 седмици, месец, интернет пространството се занимава с читалище Жар и лицето на и лицето Дора Петкова, нас това ни радва. Това ни... Значи сме значими. Това ни амбицира. И ние сега ще направим, ще продължим да работим в името на град Казанлък. Независимо. Независимо от всичко, което са... Аз лично да ви кажа, половината неща не съм ги чел. Аз пък изобщо. Така че няма лошо. Аз се познавам. Поздравявам ги за позицията им на всички хора, тези, които са писали. Това показва, че гражданите на Казанлък имат будна позиция. Защото голяма част от тези граждани са били наши приятели. И танцори. Не само танцори. Приятели. Приятели. Което е много хубаво. Оставили сме смесени чувства и ни към други. Ние ги уважаваме и ще продължаваме да ги уважаваме. Те са нашия труд. Всичко, ние сме си свършили работата. Те са заобичали фолклора и се опитват в момента да го популяризират по техния си начин. Ние сме горди от този факт. Пожелаваме им успехи и скоро ще уважим някое тяхно събитие. Абсолютно за нас няма никакъв проблем. И никакво притеснение. Пак казвам, те, голяма част от тях, дълги години бяхме приятели. Да, те първо като започнаха да танцуват, след това се превърнаха в наши приятели. Някои от тях имат чепкен, се казва. Чепкен, който иска ще ме разбере, от Националния исторически музей на Разлог. Това е ценност, която се подарява на приятел. Така, всеки, който иска да разбере, ще знае какво е това. Думата приятел обаче за мен специално означава, когато ти е трудно, да ти помогне. Когато ти е радостно, да сподели радостта. Така че тази дума аз я използвам много често, защото в хората винаги усещам това. Но винаги понякога така става, че се получава така, че съм неразбрана. И винаги, когато правя нещо и съм новатор, приятеля би било редно да ти се зарадва. А не, нали така да направи, че да ти конкурира или пък да го види, да измени по някакъв начин, че ти даже да не си познаеш идеята. И аз искам също да им благодаря, защото това ме прави още по-дейна. Защото има моменти, когато човек така кара по инерция. Хубавото е, че тази инерция при мен трае само миг. И отново, на всяко нещо искам да съм новатор и да показвам и показвам как трябва да бъде, за което съм горда и никога няма нали, да дам назад. Благодарна съм на такива хора, че ме държат будна.